Си праснени очи, подложки, мафака. макар че виждам Много текста. не ме слуша главата. Фристайл 304 1504. Чака, че от тази бира са оригнах да ви. Пардон. Чакам. Куче в куриера и пуша Карелия след Карелия. И търся некое офейса да ми яде дебелия. Защото мъже и знам, че е супер стрелия. Не искам да са като Мария, Андрея и Анелия. Просто искам да е някой свясна и отдолу да е тясна. Така ще го трасна, че е свяче и се завие. Като чакал ще ми завие на дедовия. Аз не съм от тия трендовите и бутиковите. Аз съм улично хлапе и стещ изобщо не ме е бе. То ще кажат хората, за това си пуша хората. Умората не я усещам, даже и след хората. Духа е таратора, като риба ще тапора, значи съм луд и от нищо не ме бърка. Отдавна не съм ходил в църква, викай ми екзорциста. Шата фора с 300. Задния двор. Знам, че там ти е любимия отбор.